И здравейте, приятели, аз съм Фокс! И днес започваме моето оцеляване и моят първи клип. Така. Първото нещо, което видях тук е... Съответно, аз бях, ето... без това. Ето така. Просто направих ето... Не, мисля, че ето така. Бях някакси, видях селото и супер много се зарадвах. И тук обрах нещата и сега ще ви покажа от Blacksmith. Аз преди малко почнах, но нищо, абсолютно нищо не съм направил. Оп. Ето това бяха нещата, 2 панталона, ок саплинг и така. Не знам нещо, версията ми е бъгната. Аз играя на 1.8.3 с Optifine и човечето е такова, но това няма никакво значение. И така. Първото нещо, което трябва да вземем е храна. Не е баш първото, но просто ми трябва. И се надявам тези да имат моркови или картофи, защото само на това няма да... Да, имат картофки. Нямам се да не ми чувате. Здрави! Да. Браво, обирай. Обирай там. О, ти си фермерче. Ого. Милзун. Така. Котва. О, морковче. Ама някой проса. Така се викат козички. Не. Сега. Докато никой не ме гледа. Ясно. Не искате да имате каквито и да отношения. Напълно ви разбирам. Този не ме гледа. Трябва да не ме гледат. Добре. Трябва да ми вярва. Просто като никой не ме гледа. Така. 9. Никой не ме видя, поне се надявам. Така, сега, отиваме, убиваме малко овце. Не, всъщност. Да, може би това. Убиваме малко овце за... О, пещеричка. Нахумби. Гори. Така, убиваме малко дърво, като за начало. После. Какво ще правим? Ще го измисля. Един момент. Ще го измисля. Може би малко ще покопаем. Но съвсем малко, там колкото да има малко камък. Вау, сега трябва пак да правя крафтинг. Да. Няма да ми излично. Ако се налага, ще бия нещо с кирката. Но не виждам дали ще съм. Ясно. О, желязо. Добре. Добро начало за сега. Така. Най-скучната част. Но така е. Във всеки един survival, във всяко едно оцеляване има и тази част. Това облаца ли са? Options. Къде са кола performance? Дори къде са ми облаците? Ще играем на хард. Сега не съм играл. Ето ми го крафтинг бенча. И може би... Бях най-грубо прекъснат. Но... Трябва да запазя минимум 2 крави. Минимум. Така. Събраме малко камънец. Железо искам да оберем. Също така ще ми трябва и кол. Но... maybe humble.
така. Добре. Мисля аз да събера ресурси и малко храна. И чак тогава да се върна, защото надали точно това ви е най-интересната част от цялото оцеляване на един безбожен човек. Всъщност, това не е точно оцеляване, защото все пак някак си аз ще оцеля и да умра, пак ще започна от начало, така че самостоятелно оцеляване. Така, да. Доста бързо се развиваме, като за начало на кое ниво сме, защото 60-то има баптокс. Толкова ирон. Интересно. Нищо няма. Нищо. Кубища. Така. Дали да ходим. Няма да ходим. Защото той няма какво. Options, music, friendly. Не, музика не искам. Опс. Back to game. О, бързо. Овце. Първата зад борда. Пенашия кръс ще бъде тя. Това беше Гошо, това се Страйм, а това Чучо им Стримка. Да, интересно. Коя къща? Ето. Не, то не. Това ли беше къщата? Да, това беше къщата ми. Така. Нямам дърво. Яко. На 1000 места имам вече крафтинг тейбъл. Но малко по-експедитивно, ако мога да действам. Така. Отнесох се, още да спирам клипът, но... добре, ето сега ще го спрам и после ще се върна, като съвсем малко се развие, като събера храна, дърво и такива. Така. И до след малко. Реших да се върна. Така, виждате това. Сега ще разберете защо. Ето тези двамата. Къде е втора? Втора е добре. Ето този, много ме дразни. Първо. И второ. Сега ще разберете, че крипърите са най-кладното нещо на този свят. Ето тези малки гъженки. Що се дойдаха двама? Имаше ендърмен, имаше вода. Охо, равен. И така. Ако се питате, Options, ресурс пак. Това PvP текстчер пак, който не променя в общи линии нещо особено. Надявам се, отдалечил съм. Сега гадно се е чул 100%. Отдалечих малко микрофона, сега го нагласих. Надявам се да се чува добре. Да се чувам по-скоро добре. О, яка сте. Така. Уоу! Ей! Така. Добре. Както и да е. Тук не искам да се връщам повече. Просто не искам. Това го затупваме. Така. А тези този... давай. Защо се обарих въобще? Тък му тръгна да излиза тоя гад нещастен. Така. Опа, не тази. Преместих се оттам тук, тъй като ми е по-удобно. И сега пак ще ми трябва. Тук е храната. 2 такос. Там пеках картофки. Така. Айрон събрах. Отново бях прекъснат. Така.
Тук му казвах, че доста съм се развил. Сега ще си направим една броня, за да няма втори. Ако се чудите как слагам, слагате се го в бара и с десен клик. И така се го слагате, но не трябва да имате тук армор. Много хора го знаят, но го правя за тези, които не знаят, защото има хора, които не знаят тези неща, тъй като аз съм бил един от тях и знам колко е гадно да гледаш как някой прави нещо, което е много по-удобно, а ти просто не знаеш как да го направиш и ти е много гадно. Да. Да. Много интересно. Така. Аз мисля да. Това се нарича да се отглеждаш трева у дома. Така. Малко лили падове няма да са ми излишни. Да се направя едно мостче. Да минавам. Така. Да дигна малко микрофона, защото може да чувате как дишам, което е доста досадно. Мисля, че ми спана на доста хубаво местенце. Поне аз съм доволен. Айде бе, ще чуписа. Така, сега искам ендър перла. Добре, нека се върнем на дървото, защото да. Зайци. Също и тях трябва да се отглеждам. Искам туито. Кажете го. Да, знаете за какво говоря. Не се правите, че не разбирате и не, че аз не знам за кого е. За ферми. Ферми за животни. Трябва да направим. Така. Ние сме много правоговорящи хора. Българоговорещи. Направо горещи парчета сме. Така. Събирам дърво. Дърво събирам. Така. Не ми бягай. Те просто като ме видяха и веднага разбраха за какво става въпрос. Като се насочих с правата лопата. Ето има и шугаркейн, так му ми трябваше. Като се ферма ще ми трябва. И така. Мисля, че толкова за сега, нали, падове ще са ни предостатъчно. Ако му трябва, просто ще дойда до тук и се обера, защото те постоянно се спаунват, генерират по-точно. Но така като ги гледам самотно. Тези георчи са ми доста интересни. Мисля, че в по-старите версии това го нямаше. Под по-старите разбирам 1.5 и 1.2, но мисля, че бъркам. Така че... Не ме интересува. То да разгледаме. Ако намерим монумент, ще бъде доста интересно. Защото до сега не съм посещавал такова място. Освен на креативите. Но не знам това надали се брои. Не! Няма да бегаш! Няма да бегаш. Бец! Не ти ли самотно тук, бец? Така, в началото клипът, в началото на света ще е доста... По-скоро този клип е доста скучен, за мен е доста. И надали бих го гледал. Но като за първи клип винаги трябва да е скучно. Да ви държат хората в напрежение, да бъдете в напрежение,
да треперите в очакване на новото видео и да видите каква поредна простотия ще измъдри моето мозъче. Да, нали? Как ми идват тези неща? Направо не знам, заковавам ги. Да. Защо имам чувство, че съм аз така си мисля? Така, но път, че няма да може. Но искам първо да... Не. Ох, надявам се това бепкане да не сте го чули. Това е процесорът ми. Компютрото ми. То е малко извън строя, както се казва. Ябълка. Няма да ходя да ядем. Малко извън строя. Прегрявам. Да. Доста гадно, но... Наскоро беше на ремонт и пак нямаше резултати. Просто ще го наредя тук, защото не ми трябват. Нямаше резултати, може би пак ще се наложи да се занесе на ремонт. Като ми дарявам думата на ума. Аз съм много зле. Но не ми казвайте. Ябълка. Тук някъде имаше ябълка. Ябълка. Ето я. Няма да се скръш от мен. Дърво? Аз дърво ще изтърва. Да тествам. Мисля, че е доста сполучливо. Мостчето. После трябва да осветявам, защото както виждате. Така. Как се... Така. Някои хора искат да спят. Може би. Това беше намек. Вън. От моя къща. Така. Нека... Моля, вънка. Без задни мисли. Вън. И чи. Двамата вън. Добре, няма да ме чуят. Оп. Що не се засъря? Това е овца. Да. Нови думички. Ей, Фокс ни учи нови думички. Можеш? Не може. Гадост. Ой. Яко. Това е нов вид ограничаване на водата. Това сега го разбирам. Така. Искам малко да реформирам теренът, защото така не ми влез иска примершиш и ти. Да. Аз съм Господ! Винаги знам кой какво иска. Фермите явно ще останат за следващото епизодче. Явно. Ох, това много ме дразни този грас. Но... малко кан... Той овца много ме дразни. Пак се бъркам къщата. Шма се... Аз на вас двамцата! Кой казах, бе? Айде марш вънка! Вънка! Вън! Гледай го, че мизерника. А то на леглото ми само. Айде. Спокойно. Ще ви се... Ми. Тази ги знам! Да. Вие сте, нали? Да. Ти бяха ето там и я чаках цяла вечност да излизна са. Добре, нека приключа епизода преди да станат да стане кърва в баня тук. И така,
надявам се епизод, ще ви хареса. Това ми е първото епизодче. Не мисля, че стана много кой знае какво, но като за първо епизодче няма какво толкова да правим. Освен един прост survival. Може би ще има и на други игри. Но като за начало първо трябва да се оправя компютъра. И така, коментирайте. Просто се абонирайте за момента. Може да харесате, да коментирате. И такива неща. Бих се радвал да... Знам, че някой там ме гледа. Някой там ме гледа. И добре, наистина това беше края на епизода. Довиждане.